Някога сме били свързани като зъбни колела в един закон. Законът на взаимната любов. И сме се наричали единна душа. И това било истинско щастие. Но изведнъж всичко се променило. Изведнъж в нас се пробудили егоистични желания и разрушили цялото това щастие. Паднали сме в този свят, тъмен, несправедлив, построен по съвсем друг закон. Законът на егоизма. Приискало ни се да властваме над ближния си, да го използваме, за да се насладим ние самите. Приискали ни се почести и слава. Започнали сме да преследваме знания, дипломи, научни степени. Приискали ни се пари. Колкото повече, толкова по-добре, защото с тях може да се купи всичко. А дали всичко? Това не ни донесе щастие. Започнахме да се ненавиждаме помежду си. И ето, когато съвсем се отчаяхме, изведнъж си спомнихме за това, че някога бяхме щастливи. Тогава, когато сме били свързани един с друг, като зъбни колела. Спомнихме си и силно ни се прииска да се върнем в това състояние. И го направихме. И се съединихме отново. И разбрахме какво е това истински и щастлив живот.